3, 2, 1, старт! Атака на червената фланелка, може би Кристиян сега ще навакса. Добре, добре, вкусно ли е? Вкусно ли е? Не може да преглъщате, аз усмихни пътиве, все едно ядеш чапайки, а не кюфтета. Круши ли е раздавам? Айде, моето момче. Така. Давай, капай, ти цял ден не си ял, ти си бил на тренировка. Добре се справяш. Тук Кристиянчо много добре. Браво, Кристиянчо. Тебе ми е надеждата. Дал съм ви... Тук останаха две кюфтета, ти си много бърза. Само не плюйте. Ядеш без да плюеш. Добре. Коментара ми как е, господин Митко? Добре ли е? Кой ще атакува? Тук по лявото крило. Стой, задави се. Обърни се тук кашля към хората, да видят колко е люто. Да, вода ли трябваше да дадем? Няма вода, така е по-интересно. 4 кюфтета, ако не мога да изядеш, брат, айде извиняй. Баба ти се с вода ги е яла. Добре. Не бързай, спокойно, задави се, кога стигнеш, нали вече са си твои. Така, Кристиян, много добър това, бе. Маре, много добро това момче, бе, ти помня името, Митко ли беше, майка? Стефан, мой да говориш, бе, братче. Той мой да говори, докато яде, бе, това е голяма работа. Добър си, ти си добър, браво, Стефчо. Стефчо му остава последно кюфте. Сега трябва да преглътнеш и да кажеш като причичо доктор. Чакай сега, не бързай, до сега. Стефчо, второ място да е. Кой ще на второ място? Чакай. Добре. Браво. И Стефчо печели. Аплодисменти за Стефчо. Стефчо печели награда. Студена бира.